Така в момента снимам. Добре. Ето го Луди. То гледай го, брат, виж, нали е антикнопбак? Уха. Нико. Луди доста добър хак. Да. Ето, добър хакер. Антикнокбак. Първо. Килаура. Бие по 100 човека наведнъж. Снимам се. Си ботовете. Да. Да. Яма пак добим ония, бе. Там където си бил с X-Virus. Ония хакер. Кой бе? Той при гущера. Махна си копането. Сигурно ме видя, че идва и се махна копането. Добре. Ого. И това хак, да знаеш. Аз ям дега, няма... Да. Антикнокбак и килаура. Той му би в дъпката. Да, видяхте ли? Видях на колко малко сърца съм и веднага нападна мене. Ама аз взявах легендар и сега бяга лайното. Но хакери нещо много това ще е епизод 2 от хакери. То ще умира от аз до газ. Убих го. Супер. Аз до газ. Да. И там къв както да не разбам. Добре, значи епизод 2 от хакери, първият Луди, вторият Тоби. Записани са, надявам се да бъдат баннати. Това от мен.